Харис и неговата биоферма. Някога в подножието на планината Forever Rest имаше село, наречено Махуна, обитавано от древно племе на джуджета. А на върха на планината живееше весел старец на име Харис, който имаше биоферма. Харис бе много трудолюбив. Рабадаба! Джабарабаба! Бубо-бу! А, това не е Харис. Казах, че е трудолюбив, а не е мързелив. Ето го. Това е Харис. Весело и забавно джудже, което обичаше своята ферма. Фермите на Махуна произвеждаха пресни и сочни плодове и зеленчуци за цялото село. Неговите плодове и зеленчуци винаги бяха пресни. И Харис винаги ги продаваше на хората в селото на ниски цени. Зеленчуците са съвсем пресни. Има някакво вълшебство в плодовете и зеленчуците му. Да, и е толкова любезен. Никога не мами хората, за да печели. За разлика от съседа му Джонас, който ги продава на тройно по-висока цена. О да, забравих за Джонас. Колкото Харис бе добър, толкова Джонас бе пълна негова противоположност. Безкаперник и алчен човек. Джонас беше единственият човек с биоферма в Махуна и се възползваше изцяло от това. Селените нямаха избор, допреди Харис да отвори магазина си. Всички спряха да купуват от Джонас и отидоха при Харис. Колко струват ябълките? Две ябълки за 4 сребърни монети. Шегуваш ли се? Хайде, Рико, отиваме при Харис, плодовете му са по-хубави. Ако продължава така, ще трябва да си потърся нов занаят. Чудя се как плодовете и зеленчуците от фермата на Харис винаги са пресни и порастват толкова бързо. О, братко Джонас, никой не купува продукцията ти. Гний си стои, ей така. Защо не подариш нещичко на бедния човек? Не съм хапвал нищичко от 2 дни. Каш, махай се. Не съм тук да давам подаяния. За разлика от Джонас, Харис често даряваше от реколтата от фермата си на бедните, които минаваха покрай колибата му. Ето, Рони, вземи малко зеленчуци, за да нахраниш семейството си. Ако ти потребват още, не се колебай да дойдеш. Ти всъщност си ангел под прикритие. Нека Бог те благослови. Но селените не знаеха, че за тайната за качеството на плодовете и зеленчуците във фермата на Харис стояха тримата му помощници – Том, Брок и Зуб. Русата от планината, заедно с специалните им тайни торове, бяха причината реколтата винаги да бъде прясна. Но не беше само това. На лунна светлина те пееха и танцуваха във фермата, така че насажденията да растат бързо. Стария Харис има ферма, яй-яй-йо. Пеем, танцуваме и всичко расте, яй-яй-йо. Един ден Харис получи хубава вест, че омъжената му дъщеря, която живееше далеч, е родила момиченце. На седмото небе, от новината, че е станал дядо, Харис реши да навести дъщеря си за известно време. Той помоли селените да се грижат добре за фермата му и да берат плодовете и зеленчуците, когато се налага. Предай поздрави на дъщеря си! Докато селените се сбогуваха с Харис, Джонас стоеше между тях и мислеше как да унищожи фермата му. Сега, когато го няма, имам добра възможност да унищожа фермата му. Селените няма да имат избор и ще купуват от мен. Само трябва да измисля как да стане това. Откакто селените започнаха да ядат от плодовете и зеленчуците на Харис, вече не боледуваха. Всички бяха доволни, с изключение на Джонас. Ау!
Хората пак не купуват от плодовете ми, въпреки че са от фермата на Харис. Трябва да направя нещо до вечер. Джонас отиде при гадателката, за да намери решение. Здравей, Джонас! Търсиш отговор на големите си тревоги. Да, искам да унищожа фермата на съседа ми, пречи на бизнеса ми. Тогава трябва да идеш при човека, чийто бизнес той е засегнал. И кой е той? Молете, кажи ми! Името му е доктор Стрейнджер. Доктор Иван Стрейнджер. Той ще ти даде подходящите билки, за да осъществиш това, което желаеш. И така, скоро при теб ще прилива от плодове и зеленчуци. О, благодаря ти! Джонас отиде да се срещне с доктора и да скрои злия си план. Здравей! А как е, докторе? Не мога да повярвам. Най-накрая имам пациент. Кажи ми, Джонас, каква болка те доведе тук? Тук съм за нещо хубаво. И какво е то? Как да разширим бизнеса си двамата с теб? А, и какво имаш предвид? Ще вземем от твоите вълшебни билки и през нощта, щом миньоните на Харис легнат да спят, ще ги разпръснем по цялото поле и ще унищожим цялата му реколта. По-късно същата вечер, когато цялото село бе заспало, Джонас се промъкна във фермата на Харис и разпръсна вълшебните билки навсякъде. Сега селените няма къде да ходят и ще купуват моите зеленчуци. На другата сутрин, когато селените дойдоха да наберат зеленчуците и плодовете, вместо биофермата, те завариха едно пусто поле. Какво е станало с цялата реколта? Унищожена е! Какво ще правим сега? Как ще изхраним семействата си? Тъй като нямаха избор, селените трябваше да пазаруват продуктите си от Джонас на тройно по-висока цена. След като Харис се върна от дъщеря си, бе съсипан, виждайки как на мястото на биофермата му стои безплодна земя. Ние всеки ден слагахме торове. И поливахме полето редовно. И пеехме песните. Но нищо не помогна. Какво ще правим? Не се тревожете, нося нещо. Вълшебен тор от фермата на дъщеря ми. Казва, че съживява изсъхналите посеви, а също така увеличава растежа й. Идеално! И така, Том, Брок и Зук разпръснаха тора из цялото поле и го поляха. Това трябва да свърши работа. И тък му привършиха с поливането на натурената почва. Вълшебният тор се смеси с вълшебните билки в земята, в резултат на което земята се разтресе и разтрепери мощно. О, не! Земетресение! Спасявайте се! Бягайте! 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 Не си отивайте! Селените хукнаха да бягат към колибите си. На фона на целия хаос и паниката от планината отекна страшен тътен. И селените се окукориха невярващи на очите си, защото от върха започнаха да изригват плодове и зеленчуци. Но валят плодове и зеленчуци! Бре, май гадателката се оказа права. Да, хайде да ги събере! Изведнъж селените спряха да се страхуват. Започнаха да събират плодовете и зеленчуците, които падаха от небето. Толкова е вкусно, като нещата от фермата на Харис. Това е чудо! Джонас също побягна и също като останалите от селото започна да събира плодовете и зеленчуците. Така ще компенсирам загубите си. Я да отхапя, за да видя какво им е толкова специалното. Но съдбата имаше други планове за Джонас. Щом понече да отхапе,
тя се превърна в пясък. Но какво стана? Джонас вдигна друг плод, за да го опита. Дай ми я! Няма смисъл, ще се превърне в пясък. Но Рони отхапа от ябълката и всичко си беше наред. На мен ми се струва добра. Какво? А защо се превръщат в пясък, когато аз ги ям? В този момент Рони прие образа на гадателката. Какво? Кой? Коя си ти? Аз съм ангелът на късмета, Фелисити. Когато се срещнахме преди време, ти ми каза, че искаш да унищожиш фермата на съседа си. Исках да ти дам урок, че щом желаеш лошото някому, то ще ти се върне. Затова винаги трябва да си добър и да вършиш добрини за останалите. Тогава доброто ще ти се отплати. Джонас много се засрами от своето поведение и поиска да се извини за грешките си. Веднага отиде при Харис, който беше във фермата си. Харис! Бях ужасен съсед и лош приятел. Аз бях човека, който отрови фермата ти. Дойдох да ти поискам прошка и да питам дали няма да искаш да отглеждам и продаваме плодове и зеленчуци заедно. Всичко е наред, приятелю, прощавам ти. Ти наистина си добър човек, но аз не разбирах това. Хайде да се займаме с отглеждането, а? И така, Джонас и Харис вече бяха удвоили земята, на която отглеждаха посевите си заедно. И двамата, заедно с Том, Брок и Зук, пееха и танцуваха и продаваха реколтата си на хората в селото. Станет Харис има ферма, яй-яй-йо! Пей, танцуваме и всичко расте, яй-яй-йо!